Славке, похвали се нещо, ма. Ами, Митке, какво да ти се похваля? Чакай бе, внука пак има нова приятелка. Чакай да ти я покажа. Имам я на снимка. Ето, виж. Ау, ма той е много хубав, ма. Как да увелича? Все едно сипваш сол, ама раздалечи пръстите. Ау, ма който и на устата на момичето, ма. Да не е охапал брабиняк или направо търте. Ужас! Ще й кажеш да вземи да се натърка с една глава лук и ще изпадне. Тъй. Иначе е добро момиче. А който и на миглите на момичето, ма? Тя не може да мига. Какъв е то с перделък? Ще я заведем при Куцаров. Той ми оправи моето перде. Много е добър. Тъй. Иначе е добро момиче. А който е в косата й, бе? Какви са тия скоробни въжета? Той били расти. Какво? Красти? Майко, моето куче Гошо имаше краста. Ужас. Сигурно много го сърби той момиче. Ами, ще има се чешат двамата, иначе са добри деца. Тъй. Айде сипвай по едно. Айде да сме живи и здрави. Майко. Айде на здраве.